Може да се оправим живота и без да четем. Доста хора не го правят. Ето, някои учат, за да си осигурят луксозен живот. Или да си купят скъпа кола. Или да си купят хубава къща. Или да си намерят добра работа. Или да преборят конкуренцията. Има и такива, които искат да си купят всичко, което им е необходимо. Или да станат богати. Но вие защо мислите о учене? Какво значи да се научим да четем или да се усъвършенстваме? Защо ни е необходимо учене? Може да комуникираме и без учене. Животните комуникират без учене. В слушане институции. Добре, да можем да живеем в средата, в обществото. Добре. Какъв е да? Моля? Да не ни атрофира мозък. Защо? Ако няма да ни държи? Аз мисля, че учим, за да бъдем щастливи. Как ученето ни помага да бъдем щастливи?